23, στα βουλγαρικά, επειδή έχουμε και τους αδελφούς, για να γνωρίζουν και οι αδελφοί τι γίνεται και γιατί το κάνουμε αυτό το πράγμα. Първо послание на Коринтияни, 11 глава. Аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете, яжте, това е моето тяло, за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечер и я каза: тая чаша е новият завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Затова, който еде от тоя хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господния. Но нека вече да изпитва себе си, нека човек да изпитва себе си и тогава да еде от хляба и да пие от чашата. До тук спирам. Просто искам да кажа, че това, което правим в момента, е предадено от самия Господ Исус Христос на Неговите апостоли. Господ Исус Христос, последната вечер, преди да го хванат, преди да се предаде, Той се събра с Неговите ученици, подир масата, взе хляб, благослови хляба, направи молитва и каза: щупи хляба и е дал на Неговите апостоли и каза: яжте, това е моето тяло. И взел чашата, виното, помолил се и казал: пийте, това е моята кръв. Чрез тази кръв ние сме спасени. Благодарим на Господа. И това правим и ние. Не правим нещо, което ние сме го измислили. Така и също и апостол Павел каза: това приех от Господа и това предавам на вас. И това ще правим и ние, докато свършим, докато дойде Господ да не вземе. Това става всяка неделя. Чупването на хляба и виното, кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Това тяло, което е било разпънат на кръста за нас, грешниците. Благодарим на Господа, защото ни заслужаваме всичко това, което ни дава Господ, но Неговата обич в момента накара тук. Стоим пред тази трапеза и благодарим на Господа за това. Искам само да обясня, че зима трябва човек да гледа себе си, да не гледам около мене, ама този брат днеска направи така, защото той протегна ръка и така нататък. Словото ни казва, че всеки човек трябва да гледа себе си и така да се вземи. И пак Словото ни казва, че този, който взима, да вземи за това, който яде този хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото, кръвта Господни. Ние трябва да вземаме достойно. Ако аз, като човек, мисля, че в момента достойно протягам ръка, трябва да протегна ръка достойно и да си вземам, а не недостойно. Защото който протяга ръка недостойно, има вина пред Господа. И какво говорим да сме достойно или недостойно? Знаем, че може да протяга ръка този, който е приел Исус Христос като Негов Спасител. Този, който е бил кръстен във водата, в името на Отца, Исус Христос, Син и Светия Дух. И този, който в момента не живее в грях. В смисъл, не пуши, няма един грях, който да живее с него. Мисъл, не пуши, не върви с жени, който няма нещо в сърцето за някой брат или сестра, както казахме преди малко. Аз в момента искам да протегна ръка, мисля, че съм достоен, но аз не обичам брат си. Това е много сериозно, защото ако четем малко по-надолу, ни казват Словото, че хората, които протягаха ръка недостойно, имаха хора от тях, които се разболяха, а даже някои от тях умираха. Защото, както казахме, нашия Господ е велик, Той е жив. В момента това, което става чрез вяра, а не е някакъв майтап. Не се базикаме, не се подиграваме с тялото и кръвта на Господа Исус Христа. Затова, който протяга ръка, да протегне ръка, да се гледа сам, дали
може да протегне, ако се чувства чист, ако се чувства, че е приел Исус Христос, ако е кръстен във водата, да се протегне ръка, но той знае това, което прави. Всеки за себе си да си гледаме, а да не гледаме ближния си. Мисля, че сме разбрали всички. Исках малко на български да го прочита, за да видят и братите. В Псалом Аделфито нимно 200